Твой ден продължава. Ще си говорим за най-значимите международни събития през изминалата година. Любомир Кючуков е тук при мен, бивш заместник министър на външните работи. Нарушава малко етикета, защото трябваше да представя първо дамите, но господин Кичуков, добре сте дошли. Благодаря. Елена Поп-Тодорова, бивш посланик на България в Съединените американски щати, вице-президент на Атлантическия клуб, и Александрина Аврамова, нашият любим, отговорен при това редактор международни новини на Нова. Здравей и на теб. Здравейте. Как сте? Каква година изпращаме в международен план? Може би оттам да започнем и вече ще конкретизираме в различни части на света, ще се насочим. Рекордна година изпращаме. Рекордна година от гледна точка на конфликти. Поради обясними причини сме се съсредоточили в два основни конфликта. Войната на Русия в Украина, войната между Израел и Палестина. Виждате ли, все война определяме тези събития. Даже конфликт е ефемизъм. Някак си тихо се промъкна ситуацията около Нагорни Карабах. Но истината е, че няма друга година от Втората световна война насам с толкова голям брой конфликти, военни, горещи конфликти в света. Добре. Александрина? В момента в света се водят повече от 36 активни военни конфликта. И наистина... Не подозирах числото, между другото. Благодаря ти, че го посочваш. Аз наистина не подозирах. Както госпожа Поп-Тодорова каза, войната в Украина е най-големия военен конфликт след Втората световна война насам. И другото, което за мен е много важно, че тази война продължава вече почти две години. Няма изгледи тя да приключи. Президента Путин каза преди няколко дни, че неговите приоритети за тази война остават непроменени. В същото време Украина беше поканена да започне преговори за членство. Много трудна година изпратихме, много тежка година, изпълнена с много конфликти, с много кръв. Една година, която очаквахме тази война в Украина да приключи, тя не приключи. Това не се случва. Да. Няма изгледи да се случва. За съжаление и това, което се случва в Близкия изток, нападението на Хамас срещу държавата Израел и последващите оттам разширяване на конфликта с отвличане на кораби в... Ще стигнем и до там в конкретика. След мъничко, господин Кючуков, каква е 23-та за вас в международен аспект? Ако думата на 22-та беше война, думата на 23-та е повече война, още война. Тоест динамиката е негативна и за съжаление това е съпроводено с процеси, които като цяло ерозират след военния световен ред. Имаме очевидна тенденция на милитаризация на международните отношения и това, което изчезна не просто от политическото говорене, но дори и като политическа цел и като понятие думата мир. Да влезем вече в конкретиката и да започнем с войната в Украина. Всъщност, както и Александрина каза, всички някак се надявахме бързо да се разреши този конфликт, да се стигне до масата на преговорите и този кошмар да приключи и за украинците, и изобщо за целия свободен свят. Това обаче не се случва. Правят ли се прогнози от днешна дата за следващата година? Възможно ли е да се стигне до преговори на този етап от войната? И двете страни сякаш са изморени. Въоръжаването на Украина от страна на Съединените американски щати също вече започва да буксува като тема, като политика, която се води. Очакванията са тя да продължи в 24-та година тази война, като ще продължи точно така уморено, окопно, до изтощение, но няма признаци за някакви стъпки към поне даже да го наречем някакво очертание на начало на преговори. Непримирими са позициите на двете страни. Путин възобнови лексиката от самото начало на това, което той избра да определи като специална военна операция. Да. Отново се въведоха термините денацификация и демилитаризация, което преведено на делничен език означава изличаване,
реално на Украина, въпреки че абсурд е самата идея за денацификация, тя е нонсенс. Но така или иначе, това се връща отново в оборот, което показва едно засилване на позициите на Путин, включително вероятно и във вътрешен план. Той очаква да получи подкрепа, каквато обикновено има и на предстоящите избори. Така че изгледите за някакъв да го нарека, реален обрат в събитията там не са, поне аз не ги виждам. Това, което е ясно, че самият Путин е разчел и своите действия спрямо изборите в Съединените щати, това означава точно така, една календарна година. Но аз не смятам, че те ще доведат пък в радикална промяна на американската позиция спрямо Украина. Защото каквито и спорове да съществуват в момента, те са свързани с конкретика. Във връзка с помощта, която Америка е обещала на Украина, свързани с, съответно, с вътрешен въпрос, защита на границата с Мексико. Това, което е ясно, че политическата подкрепа на Съединените щати към Украина няма да спре. Разбира се, само едно изречение, за да не отнемам времето на останалите, да трябва да гледаме отношението към Украина и подкрепата към нея на няколко нива. Има политическо, има военно, има и морално, и финансово ниво. Със сигурност ще има промени в финансовата подкрепа, може би в военната подкрепа. Няма да изчезне, но политическата и моралната няма да се променят. Господин Кючуков, и да добавя, кой може да влезе в ролята на медиатора за воденето на преговори? Медиатор като страна? Никой. Не за друго. Защото се правиха прогнози и вие сте също ми гостували и сме говорили за Турция, за... Всичко това е възможно, т.е. възможни медиатори са много при наличие на воля от двете страни да се влезе в подобен процес. Такава няма и затова казвате никой. Затова казвам никой, защото няма за момента нито желание, нито готовност да се влезе в диалог. Изобщо диалога, и това е другия изключително негативен момент в международните отношения, липсва диалог и изцяло липсва доверие. Тоест, при тези ситуации много трудно се водят преговори. Но това, което според мен може да се каже за Украина, е очевидно, че това, което до момента беше като подходи, то не работи. Почнаха и от двете страни, беше обявено като война на ценности и на принципи. Стана дума за Путин, той обяви за денацификация, демилитаризация. Нашата цел беше борба на демокрацията срещу авторитаризма. Постепенно това премина в битка за територии. Това, което наблюдаваме в момента на фронта, е просто война на унищожение. И на хора включително. И на жертви. И 22 месеца след началото на войната ние не сме по-близо до мира, отколкото бяхме в нейното начало. Което показва, че или не сме се опитали, или сме се провалили в опитите си да постигнем нещо различно. Кое е според вас? Според мен е и двете. Но по-скоро не сме се опитали. И тук изниква въпроса как може да продължи войната. Да, може да продължи по същия начин, както е в момента, което ще бъде точно тази война на унищожение. Другите възможни варианти са, едното е, след като оръжието не работи, повече оръжие. Това е единия вариант. Между другото, това е теза, която се защитава доста активно. Дайте ни повече оръжие и това ще реши проблемите. Третия вариант, който е за мен е най-логичен и естествен, да се търси прехвърляне на войната от военното в политическото поле. Това не означава мир. Това не означава съгласие на окупация и така. Това означава спиране на военните действия, за да се търси решение в политическото поле. Няма гаранции, че в политическото поле може да бъде намерено такова решение, както няма гаранции, че в военното може да бъде. Проблема е разликата, цената. Добре. Александрина? Аз по отношение за... Искам да коментирам по отношение за денацификацията, която президента Путин каза и че той възобнови наративите. Това е по-скоро един от наративите на неговата вътрешна пропаганда. Тоест, ние и западните държави много-много не се връзваме на това. Докато в Русия преди изборите това е тона, който по-скоро може да му донесе по-голяма подкрепа, от която той в момента има нужда точно заради тази война в Украина. Защото Русия дава доста жертви в нея. Тя е вече една окопна война.
Очаквахме бърза украинска контраофанзива, която така и не се случи. В момента тази война продължава точно, както господин Кючуков каза, тя е един застой. Тя е война за територии вече. Нещото, което мен лично ме притеснява, е за това кой ще спечели президентските избори в Съединените щати до година, защото ако това е... Защо това е ключово, между другото, понеже го спомена? Заради финансирането. Заради финансирането. Защото Съединените щати са една от държавите, която дава най-голяма помощ за Украина и за въоръжаването, за оръжията на Украина, с които тя воюва и в момента. Знае този ден Виктор Орбан блокира помощта на Европейския съюз за Украина, но евентуално спечелването на изборите от Доналд Тръмп може според мен да доведе до много сериозна промяна в американската политика спрямо финансирането на Украина. Още повече, че Доналд Тръмп нееднократно е заявявал едни наративи, които говорят, че той по-скоро е на страната на Русия. Ми да влезем още по-дълбоко в тази тема, защото ние сме я заложили като акцент всъщност в САЩ и кандидатурата на Тръмп. Какво по нея? Да видим дали ще се кандидатира. Да, очевидно няма признаци на отказване, както е вярно същото и за другия претендент, президента Байден. Сега, за да сме честни в анализа, да, трябва да кажем, че нито един от двамата не е любимият, предпочитаният кандидат за американците. Мнозинството американци биха искали да видят други кандидати в финалната надпревара, но се опасявам, че и те ще бъдат разочаровани. Дано нещо, което съм казвала и по-рано, казвам и днес и се надявам да не е пожелателно мислене. Да, разбира се, ще има рязка промяна в стилистика и по същество, ако президентът Тръмп влезе в Белия дом, но съществените въпроси по политиката на сигурност и външна политика на Съединените щати, така или иначе продължават да принадлежат на Конгреса. И поведението на републиканското мнозинство в момента, освен че иска, разбира се, иска импичмент на Байден, това е, както се казва, ноблес оближ, трябва да го поискат. По големите въпроси, а те за Америка са Израел, Китай, Русия, там продължават, макар и трудно, макар и с изблици, с някои взривове попътни, продължава да съществува това съгласие между двете партии. Така че няма да е така гладко, така христоматийно направено, както го виждахме преди известен брой години, но аз смятам, че ще продължат основните политически линии, такива каквито ги знаем. Но Тръмп още в предизборната си кампания каза и още докато беше в президентството, той имаше намерение да изтегли Съединените щати от НАТО, което е една много плашеща идея. Не би могъл да го направи това сам. Беше. И беше, да, извинявай. Аз бих казал, че по-скоро това беше все пак политическа риторика от страна на Тръмп. Въпросът е дали може или не може да го направи наистина, ако реши. Не би решил просто защото това не е в интерес на Съединените щати и той няма начин сам да реши. Това няма възможност сам да реши. Аз съм склонен да мисля, че ние подчиняваме институционалната страна на американската външна политика, която е много по-сериозна и по-дълбока, отколкото чисто смяната на един президент с друг, независимо от че тя се влияе от това. От тази гледна точка аз по-скоро мисля, че процесите, които текат в момента на първо на замислене, а второ на преосмислене на американската политика спрямо Украина, а включително и на европейската, те са по-дълбоки и те текат и в момента. И от тази гледна точка те ще продължат да текат и независимо дали Тръмп ще спечели или не. Тоест, вече от страна на Съединените щати и в Европа, ако ви прави впечатление, има много сериозна смяна на политическото говорене. Вече от много време насам отпадна тезиса за победа, война до победа. Вече говорим да не бъде позволено на Украина да загуби войната. Отпаднаха редица други тези, включително за съд над Путин, за възстановяване
от страна на Русия на контрибуции за това, което е. Тоест, в момента се тече един процес, който вече се отговаря на въпроса как свършва тая война и какво ще стане, ако не стане. Тоест, ако няма победа. Добре, а не отиде ли в периферията всъщност темата, свързана с войната в Украина, след като избухна конфликта в Близкия изток? Само едно изречение. Да, целенасочено дори според мен е отиде. Целенасочено. Абсолютно подкрепям целенасочено, да. Но не е целенасочено от страна на медиите. Не. Защото войната в Украина продължава доста дълго време. Конфликта в Близкия изток и нападението, изненадващото нападение на Хамас, беше онова събитие, което нас като журналисти ни разтърси. Никой от нас не очакваше такава ескалация на конфликта и по този начин взимането на заложници, последвалата еврейска израелска операция в ивицата Газа, която чисто хуманитарно е много тежка. Въобще този конфликт беше като че ли неочакван и дойде изневиделица този конфликт. И именно тази неочакваност и тази бруталност и взимането на заложници бяха нещото, което измести войната в Украина. Впоследствие знаете, че йеменските бунтовници взеха български кораби, български екипажи, което нас също като българи много ни вълнува. Тази война е кръвопролитна. Въпросът е дали тя може да бъде избегната и защо въобще се стигна до нея. Говорихме си всъщност и с вас, че международните рамки, в които беше сложен, позициониран този конфликт, сякаш се владееше в тези рамки позициониран, вече не работят и трябват нови. Точно така. Те не работят и тук трябва да напомним, че една от спирачките към постигане на очевидното и много трудно, разбира се, решението за две държави, то беше спирано съвсем целенасочено поне 16 години от Израел. Нетаняху дори преди два дни, дори вчера, беше, когато в публично изявление той потвърди, че той се съпротивлявал всячески, а винаги бивайки в ръководни позиции, министър-председател и политически активен, срещу всякакво придвижване от споразумението от Осло напред. Т.е. намирането на едно решение, което вече е надвиснало с съдбовна тежест върху всички. Но, говорейки за смяната на езика, на мен ми се иска да добавя, и тя може би е най-силната илюстрация, смяната на езика и на поведението на американската администрация именно по отношение на Близкия изток. Отказ от Израел, както казах, няма да има. Но аз нямам спомен, и говоря за много години назад, толкова изричен език от страна на американска администрация по отношение на израелско правителство. Каквото видяхме в тези дни от 7 октомври насам, и от страна на президента Байден, и от страна на държавния секретар Антони Блинкен. Включително отношението към държавите от региона. Тоест, да, наистина настъпва едно преобръщане на едни стереотипи, които съществуваха до избухването на тези войни, преброени в седмици в случая с Израел, да, преброени месеци в случая с Украина, които ще във всички случаи ще влияят върху политиката през външната политика, политиката за сигурност през 24-та година. Благодаря ви, госпожо Бокта. Доставим на страна изборите, които предстоят. Да, това е съвсем насякъде другата тема. Финални думи накратко и от вас. По отношение на конфликта в Близкия изток, очевидно това, което се случва, Съединените щати като основен играч там имаха една червена линия да не бъдат въвлечени в конфликта. Оттам нататък те се чувстват изключително неуютно, защото те покрай Израел, това, което Израел прави, започват да носят отговорност. И това, което аз бих казал на фона на всичко, което се случва през тази година, един много важен фактор, нов фактор. Заявката на глобалния юг като фактор в международните отношения, който се чувства в много конфликти, включително и в Близкия изток. Финални думи от теб, Александрина, нашия международен редактор. Аз, понеже си гледам от моята камбанария, колко работа ще имам. От нашата. Да, от нашата. Просто много, много бих искала през
следващата година някакси да е по-спокойна. Мисъл, тези конфликти, на които станахме свидетели през 2023-та, да не се повтарят през 2024-та и някакси да почнем да говорим повече за мир, отколкото за война. Дай Боже. Дай Боже. Всъщност това е нещо, което аз съм убедена, че всички ние тук сега на тази маса искаме. Ние наистина не си даваме сметка през последните 30 години и приключвам колко спокойно сме живели. След падането на Берлинската стена до започването на начало на войната в Украина. Това като че ли беше един период на много, много добри международни отношения. Да, имаше конфликтите, но никога не е било в такъв мащаб. Съгласни ли сте тук с тази конституция? Да, разбира се, че сме съгласни, но знам, че сега е сезона на добрите пожелания, на надеждите, на очакванията, но някакси ми се струва, че 23-та ще ни въведе в 24-та с всичко това, за което говорихме до сега. А и тези избори, които предстоят, защото 24-та пък ще е рекордно от гледна точка на избори. Избори в 50 държави. Повече от 2 милиарда души отиват към изборите. И това са все държави, ключови. Ние всички знаем Европейски съюз, Русия, Съединените щати, но има Южна Африка. Има Индия, има Мексико, има Пакистан, има Тайван, има Иран. Нали си представяте какво състояние това предизвиква в съответните държави, регионално и вече и глобално? Финал наистина вече, да. Господин Кючуков. За съжаление, ние свикнахме с войната. Приехме я в своето съзнание като инструмент, като легитимен инструмент за решаване на спорове. Аз разчитам, ако не здравия разум, поне страхът от това натрупване на военни конфликти, че ще доведе до преосмислене на подходите и ще се търсят мирни решения. Благодаря ви много. Благодаря ви. Светла и здрава да е 24-та година и дано има мир наистина. Уважаеми зрители, продължаваме с новините и се връщаме обратно тук. Останете